Аз съм Хана и в момента сте в моя канал. Днеска ще гледате как спробвам новия герой. Малко е траш. Така му видях на протока. Но така нататък да започваме да го изпробваме. Не гледайте, че съм в нос, нямам го в играта. Просто искам да играя с него и в нормалните. Нормално трябва да печеля купи, да го пробвам в игра, в тренинг граунд и такива са неща. Първо ще го изпробвам в тренинг граунд. Опа. Малко ударите са му странни. Първоначално стреля по едно. И то, например, моят в момента е макснат. Но ако не е макснат, тогава стреля още по-малко. Така че това е малко тъпо. И има така едно кръгче. Ето така. Едно кръгче, което се пълни. Когато стреля към хора. И така ударът му става по-голям. Ето сега стреля по две топчета. А суперът му изстрелва множество топки. Само така. Ето. Ето така написа главите. Изстрелва множество топки и така помага още по-бързо се напълни тази силата му. Трябва по-повече топки. Ето сега може да стреля по 3. 2 по средата и по една от страни. Сега не е най-добър мити герой да се каже. Става. Много бързо се убива боса. Суперът му е страхотен. Стреля много топчета и такива неща. Много е силен, взема и много демидж. И това, което се напълни това кръгче, става също още по-силен. Така че самия герой си става добре. Сега просто да го пробваме в една соло игра. Да видим дали става за нещо. Защото там се личи дали става за нещо. Да. Но е бавно. Това е малко тъпо. Ай, тук има моц. Ай, честа. Ау. Мерка. Ау. То се личи от сега умирам от този Пайпър. Ай, отдолу идва Мортис. Амаха. Разбирам. Сега, не съм добра с този герой. Не губя нищото. Айде, play again се. Пробваме втори път. Дали става? Сега, в принцип, поне мен не ме кефи толкова. Не знам дали за другите, за вас дали не ви кефи такива неща. Убих един! Ей! Мале, колко пише. Прашивам се да беше така трудно. Като все пак тази пайпърка не беше апгрейдната, то се личеше. Много играх, видяхме. Че беше апгрейд. Ау.
Той чудо, кога ще ви се наклониш? Много бавно се пълни, когато няма супер. Просто 4 човека. Ето, суперът му е адски. Ето, суперът му е страхотен. Тъщели от храста. Нямах никакъв шанс. Но ето, суперът му е страхотен. Оправя всички проблеми. Героя си добре. Става. Заслужава ли си? Не знам. Героя. Сега. Рак. Не, поне на това ми прилича. Или Скарида. Не знам. Да, на какво ми прилича вече. Иначе героя става. Само в началото е шит. Героя става добре. За митик става. Суперът му е страхотен. Много хубав. Опа. Много хубав. И така с неща. Не знам какво друго да кажа за този герой. Че спечелихме второ място с него. Може би е Пайпър. Ако не е максната. Може би е много герой. Ако не са максати, самите хора са слаби, иначе ако са някакви трайхардари, но силни, просто забравете. И не може, тъкмо сте си го взели, не знаете как да използвате още, сте до никъде, закъсали сте. И това беше от мене. Героя много ми хареса. Чао и някой друг ден ще се видим.